Фуса хора, аз съм Чая. При по-ще видео само искам да ви кажа, че в item shop в Fortnite долу дясно Sport Creator може да сложите моя код, ако искате да ме подкрепите директно от играта 4A1A. Чая ми е кода, е така. По този начин, като си купувате скинове и всякакви други неща от item shop, директно ме съпортвате, като аз получавам процент от това. И също съм чувал, че ако сложите моя код, получавате aimbot в играта. Hashtag ad. Приятно гледане. Аз това сак чая, май. Здрасти. Оп, сложих сак чая, нещо какво става. Само гори. Обичам съм так. Крас, нокнах един и може ли се... Опа. Под мен е дръмгън, бе. Кой бил? Чай, че ме под мен е той дръмгън. А, Мидас. Демек. Е, едва ли го е взем играч? Играча тък му би Мидас, аз купи бе. Браво, Крас, би дулт на то, който нокнах си взех шивата. Найс. Не. Офто, че за го бях взел. Аз не знам, защото рамото май няма друг тим. А, също си имаме, не бе, видях повече хора. Е, тук има на мен някой да чупа за релите. Долу. Охо, той е на едно кръв. Еди ня. Аурата е на едно. Бил тук. Аре бе, как не го отидем бе, брат? Не сте го отидем. Нямат. Що сега идваш от тази страна, за да не виждам? Моля те, сега се въртя. Хра, ще спре дигането, ще става да не да умреш. Не! Е, добре, то как знам откъде го снайфвам, като е Сайлънс. Да, снайфвам по рамката. Подуши го, е паси акулата. Оп, минус 100! Later, bitch! Хи-хи! God jump между другото, направи това. Аз си имам на моста между другото. Аз си имам. Хи-хи! Аз си имам. Майко, аз си имам камуфлаж. Тя няма да разберат никога. Тихо, тишш! Ники, бъде е блок. Това е лъки, аз това. Не бе, не ги стреляй бе! Ах ти, какъв си леш! Това даже не се усети, че го снайфвам. А къде е втория? В храса са, Леш. Храса са. Преди че не знаеш, преди че не знаеш. Те тичат, той замина вече. Добре, той има good movement. Ти имаш bot aim. Не, нямам bot aim, имам god aim. Кри се за това. Спирката се скрива един. Друга ти има това. Не, това беше глава. Господине, извинете, глава. Не, аз разбирам. Добре, Храс си дед! Е, не! Не, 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 Храс ще повърна. Не го знам какво. Ай, ме стрелят в гръба. Ай, да, да. Те са някакво прото внимава. Си имам 80 материал между другото. Добре. Мога да малко. Е, не. Е, не. Е, добре, защо ви... Между другото, не знам, защо ми кинем се на такия арест. След като просто станах. Аз съм си скрил да не ме пилят. Как го мислах? Как го мислах за нула? Колни го, брат! Се отказвам да се бива. Отвратителен сервер, no buff. No buff, no buff. No buff. Мини, да. Не. Ослушам някаква песен, която почва с броене на немски. Не. Къде си тия, бе? Бе, сем play for fun са къде ти. Е, тук на мен. Play for fun, for fun fair. Трябва се кодове. Брат, си имам всеки каш, че е гот. Брат, не мога да строя буквално сървъра ми е умия и пута. О, ще ли мога, бе? Какъв си ти, бе? Не, не, пикаш, пикаш, моля, моля, моля. Плюс. Азиз. I need assistance. Фър ми ресъвна мъжко. Фър.
Благодаря ти, Фър, благодаря ти много за ресъба. Чакай, тук съм в напечена ситуация. Аре бе, храс, пред мен са, хелпни малко. А така. Айде, минус 74. В сторма, храс, в сторма. В сторма. Бим, бим. Кранк, кранк. Един е в буша. Какво бим ту драму 36 имаш и от храс? Аз бях 29. 29 ден, че вика бим. Кранк, кранк, кранк. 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 35 вайт. 35 вайт, храс. Храс трябва да го минигън, защото бъл. Вляво е, вляво е, там е. А това е друг. 80 вайт. Дед. Не го финишвай, Леш, не го финишвай. Не мога. Остави други. Не го финишвай, не мога. Аз чука, чука. Абе, тук е пред него, ебе, брат. Дига го най-вероятно. Да, той го дига. Е, не. Това е много забавно. Носи го на гръб, не мога. Кранк, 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 кранк. Не мога да го стреля. И аз не мога. О, yes, baby. Много бъв, деца, деца, много бъв. Друг е... А, лук си, лук. Окей, с другите съм да падна. Снайпвам го след 3, 2, 1. Много бъв. Моля, това беше хедшот. Хедшот. Да, да. Късявам дистанцията. Каква дистанция скъсяваш? А, на мен е. В краста е много бъв. Кранк! Шейкдаун, шейкдаун. Дед много бъв. Не му се вярваше на толкова сложи 98Z. Сам ги на 0. Какво, какво? Аз кажа на 0 е тип КС. Е, това е кранк. КС. Какъв КС? Ти не си му направя едно демиш на този. Аз съм контрола. А, съм пеша, нарочно. Е, тук в храста долу, тихо, тихо, тихо. Преди си, че не знаеш, че е там. Няма, ти няма как да знаеш, че е там. Аз знам, че е там. Добре, 3, 2, 1. Не е там. Где сега, где е? О, две го имуно бих. Де се бяло. Едно е. Благодаря за 5 минути. Хей-хей-хей! На памет. Приятел, че моля те, предай се, бе, майко. Мерси за 50 фол девич. Не мога. Ааа, да фол, да се е паси бога. Ааа, не, не, не. Митко ме хосна с 38 билора. Мъжко. О, бе, Митко бомбата. Да, точно Митко бомбата. Дизни, как се изглеждаш най-права номера направо? Кво е направо? Има ли? О, пандиш бъзо. Един шот. И това е един шот. Тя защо решиха, че ще се връщат? Не ме снайпай, Леш. Тут съм гол, бе. Горе фор. Храс, трябва ги убием тези, нали знаеш? Добре. Сега ще го хейчо снайпна. Имаш ли лончпад? Чакай, ще се опитам да го бейтна. Нямам лончпад. Е, тук ще се гора. Да, но не. Не стрелна. Боксвай се, боксвай се. Дама да се боксвам, ненормалник. Пушвай ги! Да. Майко, имам год страт! Да, е посипнено. Храст, след 14 секунди ще снайпна някой. Чули? 14 секунди. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, трябва ми хелп. 3, 2, 1. Уау! Аз съм инсейн! Не! Защо ме събори, Белеш? А, дейдо, дейдо! Храс, защо си дед? Не ми се играе по-осно.
Ама гледа това, бе. Кубос мати. Това ти знам, фейси директно, ама гледам фонт на лошол. Те има дръмган, но и миниган. Храсно фонт сайпах някой между другото. Да. Но скоп. А не са взели даже и миниган. Миниган не знам, в принцип. Миниган също не са го взели. Защо не ми стрелял компан? Как няма така ничего. Върви сурп. А? Да върви сурп. Няма как да свичат нещата просто. Нашия в който си ги... Брат, само някъде да го хедшот снайпнах и се го клипнах това. Не умря, защото не го финишах. Заради тия ламери. Изър бокс. Аз съм контролер, ама. Момчета, знаеш ли как играе един контролер преда? Леяр! Какво прави това, бе, брат? Що не съм в факинг зона, бе, мейт? Те да са някакви god players, dog shit apes. Че сме в зона. То умря от сторма, блят! О, кой е зад? Раз този умря от сторма. Там бе. Ще ми падне някой на фейса. А, страхотен игра. Я ма малко надолу. Моля? Он е там, какво? Ааа, това са господата, които снайпнах. Между другото. Цеткат брой до 13. Е, как скочиш така? Те не са в зоната, май. Или са в зона? В зона трябва да са някак. Опа. Е, защо го холдва сега, женствения? Пукай ли се от там, много болс? Гледай го леша. Тя пък дропа взимат. Моля. Виж го, бе, виж го, какъв крак прави, бе. Крак? Крак, да. Да, верно, другото е крак. Манеш ме, хеви сайт на някой храна, ще те превъртя, храса пак е дед, what is fucking new? Аз игра за late game в момента на 3000 точки арена. Опа! Е, добре! Готин бум. Мале, сега ставам контролер, аз не издържам просто, бляд. Не мога така да седя срещу вас, ламери. Добро, ентри. Опитам се. Къде са? Брат, те са тук между другото. Аре дай. Някой влиза в кофта за буклик тук, що? Много. Добри сте. Ал, тренах ви тук, що? God плеери. Няма да го пиеш, то беше. Крак. О, мистер Граблер. Къде е грапора, къде е грапора, къде е грапора? Къде е грапора? Изкарай ме от сторма, бляд. Хелло, мейт. Така. Опа. Обих някой, изи. Бих роял. Приятелче, какво се случи току-що? Нокнах някой друг, май. То дали му се вярва? Къде са всички? Ох, фол денеч. Какво прави това? Оп. Може да го едите днес. Z
Защо се метна тук долу сега? Три солота са между другото. О, свинни. Така, ако обичаш. Дори не ползвам помпа Циламер. Ето си на хаунг. Ако бях умрял току-що по този начин. О, джиджи! Джиджи! Как се метнал 4 за метра току-що? Как може 4 за метра? Ще е по